Почваме. It's show time. Шутки, пак съм на диета. Мразата ми от тази диета. Какво искаш да ти направя? Искам да ми измислиш нещо диетично, като салата. Имаме една идея. Обаче, искам да е фенси, да е модерно, иначе няма да го ям. Може да направим вариация от салата капрезе. Какво е вариация? Вариация е, когато направиш едно ястие, използваш различни техники, може да добавиш някакви други съставки и да го направиш по-фанси, както го искаш ти. Съгласна ли се? Да. It's show time. Направо не мога с тази камера. Хора, помогнете ми наистина, не знам вече какво да правя. Искам това, купи ми това. Право си побърквам. Но, какво да правя? Нея съм си избрал. Вече пръстени сложих на ръката. Май се прецакаха. Шегувам се. Ще си обичам такава каквато си. Шотки! О, тя ме чува от някъде. Аз те Е, това снимам. камели. Вярно е! Леле, не мога да повярвам. Леле. Къде попаднах направо, не мога да повярвам. Преди да започнем обаче, имам един въпрос към вас. Вие имате ли любим зеленчук? Пишете ми долу в коментарите, ще ми е много интересно да разбера. А между другото, ако искате да виждате още такива интересни видеа с мен и моята любима Камелия, може да се абонирате в нашия YouTube канал тук отдолу и натиснете тази камбанка, за да получавате известие, когато качиме ново видео, така няма да изпуснете нито един момент от нашето кулинарно пътешествие с мен и моята любима Камелия. Благодаря за вниманието, а сега it's show time. Любима Камелия, на теб кой ще любима зеленчук? Камелия! Нали сме на диета? Това не трябва да го ядеш изобщо! Последна вафла, последна. Не, няма такива неща. Не, приготвил съм ти вкусна салата. Последна вафла. Това не е за теб. Това е за мен. Аз трябва да кача малки яйца. И как ми взе вафлата? Това не е за теб. Ще ти направя нещо по-диетично, по-вкусно, на което ще се насладиш адски много. Надявам се да е толкова вкусно, колкото вафлата. Разочарован съм от теб. Сега да е. А сега да ви покажем и продуктите, които ще направят тази салата капрезе вълшебна. А това са един домат, бурата, вие може да използвате моцарела, зависи какво харесвате, червен лук, рукола, когато ми е любимата салата. Ще овкусиме всичко и след това ще ви покажа стъпка по стъпка как да направите тази салата вълшебна. Елате с мен. Първата стъпка, която трябва да направим е да обработиме доматът. Вземете едно ножче и да направите ето така един разрез от тук и един от тук, като кръстче. Сега ще ви покажа как да си обедите доматът по съвсем елементарен начин, без да го унищожите. Не мога да повярвам Камелия. Какво направи бе човек? Беля домат? Не, нали нарочно направих кръчето да направим. Ти си го унищожи. Мислих, че така се Вижте какво започва. направи с домата. Аз нарочно го показах, за да направя по елементарен начин и тя унищожи домата. Добре, елате с мен да ви покажа лайфхак как да си обелите доматът без да го унищожите. Следвайте тази стъпка. Първата стъпка, вземете едно тиганче, сложете водичка и като заври, просто мощете вътре доматът и го оставете за 30 секунди, докато ето тук тези разрези не станат като кадрици. А междувременно може да си приготвите една купичка вътре с вода и лед. Така ще шокирате температурата на доматът и той няма да продължи да се готви и няма да омекне, а ще остане твърд. Ето така, както виждате, доматът почва леко да се бели, се разпукал се от тук. Взимате и слагате моментално вътре в водата с лед. А за тези, които не знаят какво е капрезе и откъде произлиза, Произлиза. добре. А за тези, които не знаят какво е капрезе... Как ще си го напиша? Не мога с теб. А за тези, които не... Аз ли те разсмивам? Защо? Защото главата ти е в ринга и си като ангел. Ангел? Сълзи ми потекоха. Колко е трудно да работя с Камелия. Сега ще ви покажа как да си обедете този домат и да направим нещо фанси с обелките, защото тази рецепта е Zero Waste. Чакай. Да. Имам въпрос. Добре, скъпа, кажи.
За тези, които не знаят като мен, какво означава капрезе, къде произлиза? Значи така, ще обясня на теб и на нашите зрители. Салата капрезе буквално означава салата от Капри. А Капри е остров в Средиземно море. Получи ли се? Ами ето това е салата капрезе. А сега елате да видите какво ще направим с обелките, защото този домат ще е Zero Waste и тази рецепта ще ви хареса адски много, гарантирам ви. С тези обелки ще направим един хубав чипс. Семките ще ги използваме и ще ги направим като хайвер. Сега ще направим ето така един разрез отгоре. Вземете една лъжичка и леко почнете да дълбаете доматът, без да го унищожите. Как трябва да изглежда доматчето, вътре трябва да направите ето такава една дупка, да извадите семките, но семките няма да ги хвърляме. Тази част, вътрешната от домата, който е с уникален вкус и въобще не си позволявате да хвърляте. Сега семките взимаме, слагаме ги тук в решетъчно... как се казва това на български, Камелия? Сетка. Да, слагаме ги в сетка и след това ги измиваме. Това останете да видите цялото видео, за да видите как точно ще ги използваме. Сега ще направим пълнежът за доматът. Взимате буратата и я режете ето така, дори с затворени очи. Деца, това не го правете вкъщи. Само истинските професионалисти знаят как да го направят това. Аз просто се шегувам, за да е малко забавно. И продължаваме да режеме и да режеме, докато не стане много финно. Ще нарежеме лукът и ще го нарежеме на брунуа. За тези, които не знаят какво е брунуа, това е просто финни нарязани купчета. Ще добавим вътре малко рукола. Вие може да си добавите базилик, ако имате вкъщи, това не е проблем, аз просто защото харесвам рукола. Тя е леко горчива, пикантна, ще добави много прекрасен и вкусен вкус в тази прекрасна капрезе. Сега ще вкусим тази бурата с сол, пипер и малко зехтин. След това ще я напълним в домата и ще завършим това ястие. Пипер и добавяме оливие. И разбърквате леко. Естествено, опитвате. Камелия, ще ме обичаш още повече след тази рецепта, която е специално за теб. Обаче към тази салатка искам да добавим брускета. Не брускета, брускета! Какво значи брускета? Пак ли трябва да ти обяснявам? Да. Значи, брускета произлиза от думата брускер, която на тоскански диалект означава препичане. Затова я хрускаш. Да, има лойка. Не случайно съм бил 14 години в Италия, но за нейните въпроси винаги съм готов. Така също и на вашите. Ако имате някакви въпроси, може да ни запитате долу в коментарите. Ще ми е много интересно, ако имате нещо да ни попитате. Ще ви отговорим лично аз или Камелия. Сега ще правим брускет. И слагате брускетите да се запечат. Започва вече да ухае. Ето брускетите са готови, след това ги изваждаме и ги оставяме настрани. Сега ще направим един хрупкав чипс от обелките на доматът. Може да няма вълшебна пръчка, но поне има вълшебна щипка. Затова и се получават толкова хубави тези чипсчета от кожата на доматчето. И след като извадите чипса, може да го посолите с сол. Дойде и най-важният момент. Това е плейтването. Всеки един от вас има различен стил, а това е моят. Камелия, ела да им покажем. Това беше моята фанси салата капрезе за моята любима Камелия.
Вижте каква красота. Пикасо, пасти да яде пред Чоткин. Изи, а? Защо не опиташ ти вкъщи? Камелия, ето за теб. Капрезе, фанси, шеф Чоткин стайл. Надявам се да ти хареса, надявам се да ме впечатля и вас. Ами да, доста се постарах. Ето това е да си нещо казвам. Няма нужда да излизаш в ресторант. Просто ресторанта и вълка. Така е, да. Виж и вълка. Айде, друго като мъжът се грижи за вас. Хайде, да пробваш. Брускета. Това ястие ме пренесе в Италия. Не се нужда в Италия, бе, човек. Ами носталгия, хора. Между другото, докато тя си хапва, искам да ви благодаря за вниманието, за това, че ни последвахте в нашия канал. А за тези, които са нови и ни гледат сега, може да се абонират в нашия YouTube канал, тук отдолу, за да видите интересни фанси рецепти с мен и моята любима Камелия. А ако искате да не изпускате нито едно от нашите видеа, може да се абонирате като натиснете камбанката. Така ще получавате известия всеки път, когато качим ново видео. Между другото, ще ми е много приятно да споделите долу в коментарите, естествено, да споделите долу в коментарите какво мислите за тази рецепта и какво искате да видите в следващото видео. Не забравяйте палец нагоре и да се абонирате. Какво може да кажем за нас зрители? Благодаря ви и до нови срещи!